Здравейте, приятели! Отдавна не сме се виждали. То вие няма как да ме видите, че камерата ми е неприятна и все едно в мъгла се снимам. Но ще се радвам, ако се съберем повече хора тук. Това ще бъде най-хубавото за мен, което искам да се случи, защото всички много ми липсват и искам да проверя сега кой ме помни, кой ще дойде на моето предаване на живо. Ще четем стихчета пак, както и по принцип си четем, но вие знаете това. Еха, Red Scorpion първи и Fusion Style FX. Е, той е първи, всички сте първи. Кое значи, какво значи не е вярно? Да Сиенс, ако може да обясниш, да кажеш, споделиш и така нататъка. Искам да ви благодаря, че сме заедно. И че все пак намирате време за мен в своята ваканционна форма, така да го наречем, защото всеки си има някакви задачки, ангажименти, игри, които да играе и да си върши други негови неща и все пак намира време и за мен. Безумно ви благодаря за това. Искам само да попитам как върви ваканцията, допреди да започнем с стихчетата. Добре, Fusion Style FX е сигурен, че е пръв. Добре, няма да спорим, както се разберете помежду си. Ами ето, то започва предаването. Така и Хъндър, как си бе, момче? Благодаря ти, че си тук, миличък. Благодаря за двете харесвания на моето предаване на живо. Наистина, безумно всички ми липсвахте през цялото време. Наистина съжалявам, че не можах да случа нещата, да правя предавания всеки ден, както ви бях обещала. И така... Добре, благодаря. И така, искам само да попитам последно, разбрахте ли защо BG Gamer Master 06 наистина останал без канал? Това е много тъжно за мен, защото той ми беше модератор и наистина ми липсва страшно много. Да Синс, супер съм. И много ви благодаря, че ме питате това. Аз ви питах обаче за ваканцията, никой нищо не ми каза. Остава само още един месец и малко отгоре. Даже 15 септември се пада в неделя, така че тази учебна година ще започне от 16, но вие предполагам вече знаете това. И много се радват тези от вас, които обичат да си почиват, че има толкова време, че ще спечелят цял един ден. Има пък и такива, които пък съжаляват, защото им е скучно през лятната ваканция и нямат търпение да се върнат в училище. Охо, Малик, здравей! Как си днес и ти? Мале, от кога не сме се засичали тук, направо ми е кофти на душата. Наистина, какво се случва с теб, Малик Бенталха? Ами един месец, нали сега е края на юли, остава август и половинката от септември, но тя обикновено минава много бързо. И за това казах един месец, така е Хъндър. Защо твоята ваканция до кога е? Ако си студент, може би си от октомври месец. Не си изтрил канала, ама го изтриха, защото не е приел общите условия на YouTube. Честно да ви кажа, аз не знам. Мисля, че ги приех, доколкото си спомням. Но сега аз ще проверя, докато изчаквам да се посъберем повече хора. И ще споделя в социалната мрежа за моето предаване на живо. Така че... Да видим какво ще се случи. Кой ще дойде, кой няма да успее, кой ще разбере и така нататък, и така нататък. И така. Чакам да излезе Хопси шоу. Излиза на 2 август. Добре, супер. Виж, за 2 август не съм разбрала, но аз го очаквам с нетърпение. Може ли да издадеш маничко тайни по повод на това шоу, ако може? За да може за всички да стане ясно за какво става въпрос. И аз съм BG Gamer Master 06 и ти. Леле, колко сте много в тая система. BG Gamer Master 06. Наистина това момче ми липсва страшно много. Моля, не ме разбирайте. Нито иронично, нито лаконично. Дори напротив, това е новата част на Fast and Furious. Да, точно така. Ние много се вълнуваме с моя син. Така че, повярвай ми, не е само при тебе, той е феноменен. Така, предполагам всички виждате на снимката моя син и мен, но поради липса на камера и това е нещо, което ще се случи.
Тоест, това ще виждате. Чакайте да вляза... А, виждам, че се чуваме. Да вляза в галерията, поне да видите някоя снимка от цялата система, история и така нататък. Преди играех игри, но вече няма да ви питам, доколкото разбрах, вие се вълнувате от съвсем различни игри и няма да можем да случим нещата, да ми станете приятели в тези игри, които аз играя, макар че имам спешна нужда от вас, това не е майтап. Но сега пък няма да създаваме неприятности по този мити въпрос. Това коте в момента е мъжко коте, казва се Лъки, снимано е в пералнята, защото то обича да изследва всичко. Наистина е много по-различно. Явно като хората и котките не са едни и същи, всяко си е различно и уникално по себе си. Онова беше послушно, интелигентно, мило, добро, а това е добро, непослушно. Добродушно исках да кажа, непослушно, диво, и ако има как 24 часа в денонощието, дори 27 часа в денонощието да играе, той да играе, това ще е твърде малко за него. Ами да, за съжаление, Кити почина на 19 юни тази година, падна от прозореца, подлъга една муха и така. Ами много отдавна не съм снимала така и Хъндър, съжалявам, не исках така да се получи, но в крайна сметка се случи. Така, сега ще споделя само линк към предаването си на живо и започваме с стиховете и да тръпнем в очакване кой още ще се появи, за да го поздравим и така нататък. Значи BG Gamer Master 06 все пак е тук от резервения си канал. Добре, а сега няма ли как да си оправиш канала? Общение, аз не се шегувах, наистина съм него, просто съм от резервен акаунт. Нали това те питам? Не можеш ли да си влезеш в канала на BG Gamer Master 06 и просто да се съгласиш с условията на YouTube, за да бъдеш от твоя си канал? Това питам. Не, че този не е твой, но е резервен, а онзи си е баш твоя канал. Що ме скочила, трябва да се и се задръстили белите дробове и с предишната ми котка стана също, но аз съм на 8 етаж. Ами не, аз съм на третия... От едната страна, на втория от другата и тя скочи едва ли не от третия етаж. Но в крайна сметка е много пълна, плюс това се е ударила на една... То не е ламарина, то се е направо желязо и това е помогнало масно топче да запуши белите и дробове. Нищо не можахме да направим. Дори държах ветеринарите, как да кажа, на педал едва ли не ги държа хората, да ги разпитвам, да връщам котката. Те ми я връщаха, била здрава. Много тъжно беше, защото вечерта към 9 часа установихме, че е починала, 8:30 дори беше. Добре, че ми вдигнаха все пак и по него време, така че лека и пръсна Кити да си продължим с предаването на живо. Безумно ми липсва, но вие не сте длъжни да страдате с моята болка. Малика, твоето коте, как се казваше? Моето беше страшно пълно, ако твоето коте не е било толкова пълно, може би просто от самата височина е починало. Ох, защо само на мен под DDoS атака съм, VPN ми ще умре твърде силна. Само. Ами, не знам. Нямам представа. Добре, какъв срок имаше да се съгласиш с тия правила на YouTube? Можеш ли да ми кажеш, да ми обясниш по-точно, ти си моят бонус в тази цялата схема? А именно в изучаването на YouTube, така че ще се надявам да ми обясниш както по стар обичай. От сега ти благодаря предварително. Така че очаквам твоето обяснение. Само да напиша очаквам ви. Все пак да си знаят миличките, че предавам на живо. Виждам, че губя абонати, като не предавам на живо, не ме радва това нещо, но нямам и твърде голям избор, поради простата причина, че винаги нещо изниква, все нещо не е съвсем наред или нещо не знам си какво. Аз искам да попитам, имам ли чуждестранна публика? Да, беше оперем, не дей така, тя е много сладурска снимка, само колкото да се радват хората на нея.
И ние да и се радваме, но в никакъв случай не и да перем котката. Моля те, не ме разсмивай днес. Нали, това не е толкова смешно първото, което е, така че да не го обсъждаме. И така. Някой иска ли нещо все пак? Галя, викай ми Fusion Style FX. Леле, не може ли просто да не ти казвам нищо друго, освен миличък и да приключва филма, че ми е много трудно. Ето и Ред Скорпион ми се смее, ама какво да прави? Какво да прави? Той няма избор, като трябваше се смее. Искам да попитам, има ли някой от вас, който е от София и в момента е тук в предаването ми на живо? Питам просто информативно, разбира се. Да, очаквам вашите отговори максимално бързо. Галя, викай ми, тете. Текай, оф, тази моя лампа примига като луда, не знам дали лампата е женска. Ами провери, нали, не знам, при хората е по-лесно да ги провериш какъв им е пол, ама при лампите. По принцип лампа е женски род, така че по принцип и де-факто нямаш и какво толкова за да проверяш, ама като искаш пък се опитай в крайна сметка сега. Човек се учи докато е жив. Така че, давай по същество. Мисля това да е за момента. Това да са за момента хората, които ще отбележа. При вас вали ли? Ами, изля се доста проливен дъжд, но вече в момента не вали. Видяхте котката, ето тук пак котката. Така че няма отръвка. Дивей се, аз ви казах, ако имаше 27 часа денонощието, максимално щеше да ги ползва. И пак щяха да се им мега малко. Охо, Сабрина, здравей, отдавна не сме се засичали. Как си ти? Между другото и в социалната мрежа вече не те виждам. Дали нещо не си ми обидена, да си ме блокирала или просто пак нещо с акаунта ти се случва. Ако можеш да ми обясниш какво обаче се случва, ще съм ти още по-благодарна. Или от училище ли текай? Предполагам, че за тях говориш. Аз дори не знам дали още си ми в приятели, мила Сабрина. Не съм проверявала доста отдавна. Аз само влизам, пиша стих и излизам. Честно казано, аз също не се задържам в моя канал. Така че няма как да говоря за теб евентуално. Но факт, че отдавна не сме писали. Ето пак се прецаква интернета. Чакай. Ето този комарник. Падна и другата квичка ме. Да, лъки е това. На сметка, в крайна сметка ние го приютихме. Просто беше въпрос на как да кажа, emergency action. Да си вземем до ден-два друго животинче, защото иначе ни беше толкова тъжно, че нямахме никакво намерение да си вземаме друго животно, ако минат 2-3 дни без животно. Благодаря за предизвикателството. Тази дума често се ме казвала и дори да допускам грешки или така наречените лапсуси в изговарянето й, все пак я казвам. Не е проконституционствувавайте. Кое разбра, миличък, текай? И да започнем с първия стих, докато ми отговаря Текай. Много благодаря на всички, които го коментираха, защото последния ми стих се оказа, че де-факто съм надминала себе си, поне съдейки по коментарите на моите приятели. И много благодаря за това, защото аз пиша от 20 години и много се радвам, че успях да достигна и друга висина в моята поезия. Ако разбира се, това е поезия, за много хора е, за други не и така. Така че да продължим по същество. Добре, оставям те. Е стиха, който искам да изчетем. Между другото, трима ме гледат. 5 харесвания има предаването ми на живо. Благодаря, че все пак трима от вас продължават да ме гледат. Исках да те попитам какво точно разбрате Кай Хъндър. Сега ми дава, че са 4 харесванията, а не пак станаха 5, двама ме гледат.
Не ме ли чувате добре? Щом така и ме пита постоянно какво съм казала. Явно не ме чувате много добре. Абонатите ми бяха 643, останаха 640. Само да махна, тук една приятелка ми пише да я махна от хоризонта, да не се вижда, може момичето пък да не му харесва това. А, че лампата е женска, разбрах. Ти си голям сладърве, текай. Благодаря ти, че те има. Наистина ме усмихна днес. А имам трескала нужда от някакво позитивно настроение. Това е клип, това е клип. Пепи казва стихче. Тук малко мъдри мисли ще споделя с вас. Поради липсата на качествена камера. Като ги изчетете, казвайте готово. За да споделя следващото. И сега започваме с стихчето. Сабрина и Малик ме изоставиха. Само един ме гледа. Предполагам, че това е Текай, защото само той ми пише. И така, добре, оставям те. Е стихът ми от снощи. Който, както вече споделих, се оказа, че съм надминала себе си. 73 харесвания има до момента. 37 споделения, 15 коментара. Благодаря на всеки, който го сподели този стих. Защото гледам, че доста хора са го споделили. И така, макар че има само 73 харесвания на предишните 200, които събираше всеки мой стих, в крайна сметка, ой, GYMBG, здравей, забавихте песента, така. Аз така и не разбрах RosinBG дали направи песента, направи на песен на ония текст, който му написах, но още се радвам да успея да напиша и твоята. Пак питам, ти между другото от София ли си, GYMBG? И започвам с стиха от снощи, т.е. продължавам, че го чета от 15 минути, стана вече. Оставих старата си дреха върху лющения дървен стол и тръгнах по-сама дори от себе си да търся сенки, не съществували дори в мечтите ми някога преди. Поглеждах тайно в миналото всички оценки и мъглявини. Не открих там даже тебе, а после пак останахме си посами, както винаги до сега отпреди. Не стихваха виковете на спомените от началото на нашето сега и от отдавна, а накрая сграбчвах себе си остатъка от самота и тръгвах. Плачаха стените на стаята дори, увехтяла от едни и същи братвежи и думи. И твоите последни винаги бяха, остави ме, а аз се съгласявах. А мой бил ли си, дори не помня, замечтавах се в луната безсънна и се самотитуловах, сестра на самотата, моята и нейната, сега и отпреди, но до кога? 29.07.2019 година. Продължаваме с следващия стих. Всъщност тук споделих едно мое интервю, което дадох преди време за едно списание за поезия и той е събрал 94 харесвания, 12 споделяния и 11 коментара. Искам да благодаря всички, които коментираха, всички, които споделиха и така нататък. Стрима няма 15 минути, а казва, че стихотворението го четеш 15 минути. Ами така ми се стори, че много време стана. Задъхан живот, един стих, който си снимах на скриншот, след като го бях споделила един път. И е събрал 80 харесвания, няма моя снимка или картинка, нещото, което винаги е движило харесванията на моите стихове, доколкото знам. Ей, офисър Темпени! Чу за стихове и пристигна, амиличък! Много ти благодаря, че си тук, много ми липсваш, човече, направо нямам думи. Разказвай как върви ваканцията, стига ми се усмихва, че те обичам. Хайде, говори! Така де, споделяй. Извинявай, ти ме разбра. Ако искаш, говори, да не ми пречи, ама няма да те чувам, за съжаление. Давай, миличък, разказвай как върви ваканцията. Все пак 2 месеца се изнизаха. Според зависи до кой юни или юли си бил на училище. Не, юли не, по-скоро юни. Така че може би месец си ваканция със сигурност. Аз пак да попитам, има ли хора от София, които са тук и ме гледат в момента? Какво, леле, така е, хандър?
Само двама ме гледате. Ето, виждате ли защо не искам да правя предавания на живо? Отказвам всякакви други въпроси, кога ще правя предаване, защото вижте какво се случва. За двама човека, да, бих го правила всеки път, нещо с интернета ми се случва, забелязвам. Чакайте да видим сега дали ще тръгне. Аз ще мина на мобилни данщият стих. Че ще е с 5G от утре. Всичко е петица за момента. И така, задъхан живот. Задъхва се живота в нас. Застива някак си по вените. Държи под напрежение и на педал. Разбърква в представите ни времето. И 24 часа са като един момент от лудо тичане между издишванията. И толкова случвания, които нас очакват, а остава ли секунда да затворим очи? Задъхва се живота и на забавен каданс, дори и да не сме на прага на смъртта. Стоим на тъжния човешки бряг, на тънкият човешки бряг, между нея и живота като в капан, но не се плашим. Задъхва ни живота нас, но само той е ключа ни към мечтите. Само той е нашият забързан влак към истинското щастие, любовта, дори когато от него истински болини. Този стих секунда само. Ще бъда с 5G, защото не съм в България. Мисля от 8 до 12 клас да уча в Бирмингъм. Това е град в Обединеното кралство. Супер, много се радвам за теб, офисър Темпени. Значи на време споделих Царевец и Звук и светлина. Тази снимка дори не помня откъде я бях смъкнала. За приятелите ми от социалната мрежа, видели са как изглежда една сватба, гръцка сватба. Споделихме спомени. Един единствен път в моя живота и в живота на моя съпруг и дете сме били на гръцка сватба. Беше уникална, незаменима и незабравима. Ами хайдете кай да се срещнем утре. Желаеш ли така да го направим? Ти в коя част на София живееш? Не желая да ми казваш улица и точен адрес. То не, че като ми кажеш коя част си, много ще разбера от това, което си споделил, но... А, шегуваш се, Михо. А, гръцка сватба. Сигурно чупят бутилки навред. Не чупиха нищо. Ние бяхме подготвени да чупят чинии, но такова нещо не се случи. Вече не е така. Дори от години разбрахме, че не е така. Не чупиха нито чинии, нито нищо. Младоженецът танцува около една бутилка по едно време, но това е някакъв обичай, който аз така и не разбрах. Все пак всяка страна си има своите обичаи, както и ние си имаме нашите. И така, да продължим със следващия стих. Аз задъхан живот е писан на 22 юли в 8.41 сутринта. И е събрал 193 харесвания, първоначално като съм го написала и споделила. 10 споделения и 21 коментара. Я да видим следващата картинка. Ето това е за моето интервю, за което казах, че съм споделила преди време. Интервю с Галина Данкова по повод на моята първа печатна стихосбирка «Една троха любов». И така, искам да продължиме със следващият стих. Да ти кажа, зависи от повода, поради който си в София. Moon Knight, здравей! Отдавна не сме се засичали и с теб. В крайна сметка, сметката е крайна, нали разбираш? Общо взето, се радвам, че се засичаме. 4 месеца се оказа, че не съм правила лайв. Но хайде да не го правим на такъв проблем това сега. Тук защо не ми излиза всичкото? Така. Так, опа, леко. Така, дайте ми 20 секунди време, че тук реших да правя ни работи, дет не знам дори дали ще ми се получат и как ще ми се получат. Само да споделя и линка. Благодаря ти, чудесно съм ти, как си? Аз имам чувство, че от 12 години си правила лайв, защото ти на 12 години ли си? Ако искаш да се запознаем отново в офисър Темпени,
И аз се радвам, че се върнах, макар че признавам, че дори не се надявах да е точно днес. Така се случи. Гледам едно мъничко детенце, което е, как да кажа... Гледа тук един и същи канал, който постоянно ме изнервява, защото първото, което е, аз не харесвам, не че не го харесвам, а никога не бих го гледала, но всеки има право да си има своите си въжделения и да гледа какво си реши, но реших, за да се измъкна от този канал, който така или иначе не ми харесва, да го гледам, все пак да си направя мой си лайф. Радвам се, че ви дължа 413 часа стрим. Обещавам да се опитам да ги наваксам. Благодаря за 6-то харесване на моето предаване на живо. Искам да разказвате всички как върви ваканцията. А, ти си на 13 Moonlight. Добре, радвам се. Хайде сега да продължиме с следващия стих. Тук съм споделяла не легна до мен стиха от предисторията на днешния ден. Бил е събрал 215 харесвания първоначално, като съм го споделила. А сега, след като съм го споделила с скриншот, има само 60 харесвания и 13 споделяния. О, не искам да го казвам, защото де-факто аз не тая лоши чувства към този канал. Просто ми писна само това да слушам. И да такова, да слушам и да гледам едва ли не. Затова твърдо отказвам да го слушам вече. Дори разбрах, че момчето титуляр на канала е приятел с моя син. Играят някаква игра. Наистина това момче нищо не ми е направило, но наистина ми писна нон-стоп само това гледа това дете и направо ми втръсна, признавам си. Нищо лично към този човек, титуляра на канала, но просто ми писна. Признавам, че ако аз имах такъв фен, 24-7 да ми гледа канала, айде да не, 24-7, защото все пак 7-8-9 часа ще спи, който и да е. Момиче, момче, няма значение. В крайна сметка, направо, дори 100 000 абоната, ще поискам среща с него, ще го напрегръщам, ще му благодаря, няма значение какво трябва. Но направо ви казвам, откровено ми писна, аз съм вече 2 седмици с това дете. Много го обичам, много е добро. Дивичко е като моя котарак, но в крайна сметка е добро. И да ви кажа честно, искам да избягам с 3000, ако мога, от това положение. Ако гледа Shadow Edisi, кой трябва да внимава, защото използвам много псовни и някои от по-старите му видеа. Не знам дали говорим за същия канал и човек, но в крайна сметка канала, който гледа, то вече предизвиква въпроси. Какво значи, примерно, катафалка, какво значи там, не знам какво, да, има и псовни, но на английски. И направо нямам думи. Признавам ви, истински съм уморена. Аз също съм абонат на този канал, за който говоря, но приятели, простете ми, писна ми. Просто ми писна. Направо така реанимация ще ударя, ви казвам, че направо нямам думи да ви съобщя. Предполагам, че момчето титуляра на канала също е много добро. Виждам, че е качествен човек, защото не са му малко абонатите никак даже. Но повярвайте ми, просто се преуморих. Не мога дори да гледам телевизия, само този канал бръмчи и ми писна. Офисър Темпеня играе с него и ред понякога. Тека е хъндър, той е българин, леле. Еми, българин е, добре, това ще издавам, че е българин. Няма да призная кой е канала, защото пак повтарям, нямам никакви лоши чувства към самия човек, който е титуляр на канала, но просто се преуморих. Дори не знам дали самото дете толкова ме умори, колкото това, че постоянно слушам такива, нали, това, тия предавания неговите, които грам не ги разбирам. Не, нали, както аз не съм виновна, така и детето не е виновно, но в крайна сметка съм преуморена. Хайде, стига съм се оплаквала и да продължим с забравяш ли. Един стих, който много приятели много харесаха. Забравяш ли се казва. Има 144 харесвания, 32 споделяния и 17 коментара. Така че предполагам, надявам се всъщност да хареса и на вас, да ви докосне и да ви зареди замислящо, защото този стих е по-скоро замислящ, отколкото така. Ред, не знам какво ти е казал, но той...
Дори да е прав, пак ви казвам, нямам нищо, никакви лоши намерения към момчето. Дори се радвам, че има толкова абонати, че прави такива хубави предания на живо. Да, аз не ги разбирам, но това не значи, че вие също не ги разбирате. Вие играете такива игри и е нормално за вас да е повече от приятно това нещо. Така че с най-добри чувства, който и да е човека, какво ти е казал Ред, не споря, не искам да го обсъждаме, но като цяло край на обсъждането. И така, продължаваме с стиха «Забравяш ли?». Чакайте, че тук нещо ми заби конфитюра. Аз така го наричам компютъра, но вие предполагам, че помните. Я да видим колко ми стана. 4 човека ме гледа, 6 харесвания. Уха, тази атака напълно разруши моя платен VPN и мой интернет шатдауна. Сериозно ли? Ужас. Добре, нищо ли не можеш да направиш срещу това? Миличък. Fusion Style FX. Аз най-сетне ще го прочета правилно. Дойди ми момента да го прочета правилно. Така, доколкото знам, това е подсъдимо с DDoS-а, ако той ти унищожил всичко, за което говориш. И така, стиха «Забравяш ли?» за вас. Забравяш ли в душата да погледнеш, а през очите на човека срещу теб? А за твоята собствена дали намираш време, какво виждаш в огледалото пред теб? Забравяш ли сърцето си, човече? Използваш го само за акумулатор на живота. Дали за чувствата му си оставаш си очи, за да имаш секунда да обичаш, ама истински? Забравяш ли в света си да отседнеш, за да не се обърква всичко в теб? Или оправданията пак са на лице? В този живот за такива глупости аз нямам време. Залутам в задачи и проблеми. Освен и аз да почна да флудя човека, който ма флуди с стрес. Ох, нищо не разбирам. Благодаря все пак, че сподели. Нали знаеш, че аз съм много веща в тия науки. В крайна сметка не искам да го обсъждам. Не мога да го изчета, т.е. не, че не искам да го обсъждам. И да искам, не мога да го прочета, камо ли да го направя, трето и четвърто да го така и така и така. Разбрам. И така да продължим с живота е друг мой стих писан на 17 юли в 5 часа и 49 минути след обяд. Ами, да ти кажа, дислайковете не ми липсваха, но като цяло явно ще има и такива, които ще дислайкват. Да са живи и здрави, няма значение. Просто и такива хора ще има в този живот. Няма измъкване. Живота е, стихът има 172 харесвания. Желая ти успех, просто ако можеш после да споделиш. Сигурно онова, което си мисля, не дей мисли, Сабрина, няма смисъл, не падай на това ниво, мисли за стиха, който е живота е. Ето, тук една усмивка за дислайк, нали, от мен и сина ми. Ред, предполагам, че и ти нямаш нищо напротив, да се усмихнем на дислайк, нали, а? Който и да е. Така че да знае, че ние му отвръщаме с любов, който и да е. Здраво, удрящият бутър в света. Честно казвам, като чуя бутър, се сещам за бутер, което знаете какво значи, нали? Тесто и така нататък. Но хайде да не го избиваме на смях, това наистина е тъжно и неприятно. И сега да продължиме с стиха «Живота те». Я да видиме. Все пак имам 7 харесвания, благодаря ви за това. Живота е като кутия с бомбони, никой не знаеш какво ще ти се падне. Точно така. Между другото, презаредих си лайфа и явно дислайка е станал на лайк, доколкото виждам. Така че някой просто се е объркал и хайде да не правим проблем от това. Твоето минало ти липсва. Защо ми личак така и какво се е случило в миналото, което ти липсва много към днешна дата? Ако може да споделиш, разбира се. Не искам да спорим за това или да те разпитвам за нещо, което не желаеш да споделиш.
Между другото видях, че Фараона вече има страшно много абонати. Откровено искрено му се радвам. Мисля, че бяха над 2000 последно, като ги гледах. И много се радвам за него. Дори откровено много се радвам. Той си заслужаваше Фараончето. Между другото, на моя скрин на компютъра стои все още стиха Жар в очите, който той ме помоли да напиша като заглавие, нали говорим, първоначално. И заради това. И така, най-после атаката свърши. Така. Радвам се да го чуя. И така, нека да продължиме с тиха все пак, защото чакат, хората чакат. Предполагам, Гали, знаеш ли какво е ботнет? Не, ама честно казано, не искам и да знам. Вече с тия новите понятия наистина ми става мега неприятно, че толкова неща не знам, но предполагам ти знаеш. Не ти е за първи път ми разясняваш неща, които всъщност искам да знам, а не знам. И ми е трудно дори да ги помня, затова не мисля да те мъча повече да ми ги обясняваш. Но ако желаеш, пък няма да откажа да ми ги обясниш. Ако ти се обяснява, започни. Леле, колко хора ми споделят стиховете. Чака, че това се зачетах, загледах и така нататък. И така. Ето това детенце се чува. Се хакват компютрите с ботнет. Добре. Сабрина, аз съм го гледал, много е смешен. Даже е по-смешен от десетия. Е, съгласи се, Ред Скорпион, че ние толкова си обичаме съседите, че даже ни прави такова впечатление, кой сезон е по-добър, ние си ги обичаме и това си е. Или може би не си съгласен с мен. А и е нормално този сезон като най-нов да провокира, не точно да провокира, ами да буди в нас повече обич и още повече възхита, защото разбира се всеки нов сезон е по-хубав от всеки предишен. Да се върна ли или да направя нов канал или да се откажа. Това какво общо има така и? Питахте просто какво ти липсва от миналото. А на тебе, мила Сабрина, какво най-много ти харесва? Ще изчетем след малко стиха Дволичие по-скоро. Понеже го видях тук в преисторията. Ето следваща снимка. И още една снимка. Ето ме тук. Пак. Някой от я да видим нов. А когато говориш KMD и напишеш shutdown и IP-то на човека, потребителя на човека спира. Виж сега, аз съм на мнение, че не бива да правя това, което не искам да ми правят на мен. Така че аз никога няма да го направя. Този, който обича да си губи времето с такива неща, то си е за негова сметка, защото дори да няма, примерно, канал, на който държи, или компютър, който обича свой, все пак живота си намира начин да му го върне, така че аз не се занимавам с такива неща, но много ти благодаря, че ми обясни. Както знаеш, аз винаги съм ти благодарна и признателна за това, че ме е светващия науки. Не знам до кога ще го помня това нещо. С тия означения, бъди сигурен, че точно докато свърши Wi-Fi вече съм го забравила, дори докато отиде коментара нагоре. Вече моето предаване на живо събра 95 коментара, за което безумно благодаря. 96. Извинете, аз правя лапсуси през свободното си време. И така, Дволичие. В очите те гледа разностранно, а после е мили думи мълви. Светът си се движи обичайно, а ти си мислиш, че приятел си спечелил. Уви.
Усещаш лъжата отдалече, но си себе си мил и любезен. Ножа от гърба ти стърчи като предупреждение, внимавай да не се забие още по-надълбоко, човече. В очите те лъже най-нагло, но пак слънцето изгря. И мислиш си, не бъди като тях, давай нататък, но те те довършват с замах. Очите ти преливат от пясък и пепел и не скрит. Изтерза се душата нелепо, а на тези дволичните Бог да им прости. 27.07.2018 година. Излишно е да казвам, че благодаря на този, който е споделил този стих и ме е отбелязал. Защото пише на само, споделиха стиха на само душата Данкова. И така, продължаваме с следващия стих, който съм подготвила тук на стената си. Аз трябва да тръгвам, ай бай бай, бай бай миличък, благодаря, че се отби. Забрави твоето любимо коста. Така че само това ме провокира да си мисля, че ти си BGG Master 06, но ти благодаря за всичките обяснения. Ако наистина си той, ти благодаря. Ако пък не си той, благодаря ти, че ми възвърна приятното усещане. Той да е в пространство, в което съм и аз. Ето го фараона, тук бе хора. Майко, как не съм го видяла. Абе, човече, още ли си тук? Фараон е майко, миличкия. Наистина се е отбил. Сега виждам в коментарите на компютъра. Ох, като се заблея в тия стихове, толкова важни неща изтървам, че направо ме е срам. Франк Астънбай, здравей отново. То как отново изобщо здравей, защото Малик преди това писа. Той повече нищо не писа всъщност. Писа два коментара. Писа за новия сезон на Fast and Furious. Така да е, между другото, знаете ли, че Наир беше в България. Той беше чест посетител на канала ми. Казвам за тези от вас, които също са чести посетители на канала ми, предполагам, че го помнят. Беше, но не можахме да се видиме. То и аз както често отговарям на съобщение. Тотния коментар. Да, за Наир говоря. Анир от Хан Наир. Най-сетне му казах името правилно. Боже и най-сетне. Така. Накратко, така му казва Преслав, защото ни е мило като е наоколо. Така че да продължиме. Ето ме тук пак с Red Scorpion. Излезе цялата черната лента, която смъкнах, за да споделя за Кити. Че така се случи, я загубихме. Ето я тук пак в коша за мръсно бельо и дрехи. Нека да си спомним за нея с любов. Защото знам, че имаше много от вас, които я харесваха, обичаха и нямаха търпение да я покажа в предаването си на живо. Намерих някакво арабско име Бадер Дин Абдула Бин Мохамед Бин Фаран Ал Сауд. Сауд. Една седмица отпуска ми трябва да го изчета правилно. Съжалявам, ако не съм го изчела правилно в момента. Наистина, арабите имат много дълги имена. Не знам... Те и нашите не са от най-късите, ние пък имаме много трудни, много по-трудни имена за изговаряне. Ето я Кити тук, да я видите пак. Между другото, много трудно мога да намеря котка, която до суш прилича на нея. А честно казано ми се иска. Иначе като Лъки, доста котки виждаме, дори в смешните клипове, споделени в YouTube. Или в другите, другите видове канали, сайтове и социалната мрежа. Да, благодаря ти много за това, че си съпричастен с това, което ни се случи, Франк. Наистина, страшно много ще ни липсва. И така. Нова котка, но много по-дива котка, така че това е положението. Как да ви кажа? Хотел Лъки. Ами той моя Лъки не става за къща, камо ли за хотел. Много е див. Това споделях допреди малко за всички приятели, които ме гледат. Див е, но какво да се прави? Трябва все пак да има и диви котки. Не може всички да са спокойни. Както при хората, така е явно и при котките. Така че нищо не можем да направим. Важното е, че тук бяга и ни разсейва, че наистина ни е много тъжно още за Кити.
поне викайки подире му, като викайки го казвам с най-мили думи и чувства. Ха, викайки подире му, поне не мислим толкова за болката от загубата на Кити, а тя никак не е малка. Така че продължаваме с следващия стих, допреди да сме се натъжили всички. Живота е! С него щяхме да продължаваме, допреди да изчета за дволичието. Много е клещава, Сабрина ми го, е клещав, Сабрина ми го показа. Ами да, то като цяло, като свърши предаването, ако решиш, може излияш първите 5 до 10 минути да видиш новата котка как изглежда. Коя е, що е, както се казва. И пак ти казвам, казвам, че в което и от... Ами по-скоро от падане през прозореца почина Кити. Тя почина на 6 години. Много млада котка беше. В смисъл като години. Разбрах, че живеят между 10 и 15 години котките. Много пълна и падна от прозореца. Тя не че падна, подлъга се по една муха. Все пак 6 години си щъкаше по тераста. Абсолютно необезпокоявано по прозорци и така нататък, но просто сложих комарниците и това лято, както и предишното, и една муха я подлъга и тя падна. Отвори се комарника, явно не беше затворен както трябва и котенцето падна. И падна върху кълдъра, но това е по-лошо. Може би ако беше паднала върху тента или нещо по-меко, нямаше да се получат точно така нещата или да се развият чак толкова критично. Старата ми котка умря на 12 и по-тъжно беше, че тя беше първото ми коте. Ами и за нас Кити беше първото коте. Но нищо не можем да направим. Те ветеринарите нищо не можаха да направят. За тях беше сигурно, че тя е здрава. Така че аз какво мога да кажа с моята необразованост в тая област? Просто предпочитам да си замълча. Както винаги се случва, цял живот се учим и така си отиваме накрая все не научени. Но какво да се прави? И така, живота е, хайде да смениме снимката, че ще стане страхотия. И така, живота е. Живота е като колода от карти, добре омесени в тестето, но нямат видимо лице, поне докато съдбата не реши. Живота е като песачинка мълчание в писъците самота от нощ. Живота е като купчето на Рубик, докато го наредим, ако успеем изобщо, сякаш вече става късно. Живота е като хаос от всичко и търсейки себе си смисъла и причината, като приказка без заглавие пред вас, той неусетно се изтича в недоумица. 17.07.2019 година, 172 харесвания, има 2 споделения, 11 коментара. Този стих. Искам да благодаря на всички, които го харесаха. И така. Да продължим с следващия стих. Само да изчита коментара, че на телефона се скри. Но Кити умряла много жестоко, а моята умря, защото беше много стара и ми беше толкова тъжно, колкото щеше дали е ако беше умряла на 6. Ивелин Райнов, здравей, как си днес? Франк, благодаря ти, че хареса стиха. Защо можеш сега да четеш? Преди не можеш или миличък текай? Ивелин Райнов, супер, е ти как си? Можеш ли нещо да споделиш? Извинете. Извинявайте, това не можах да го предотвратя. Риска на живото предаване, както се казва. Когато не можеш да спиш, е стих, който първоначално, когато съм го споделила на 25 март 2019 година, е събрал 218 харесвания. А сега 52. На скриншот съм го снимала. И сега ще го изчита специално за вас. Много ти благодаря, Иво. Продължаваме. Ето тук заваляха и милите коментари от приятелите, на които споделих за предаването на живо на лични съобщения. Наистина много малко хора от тях виждат по стената ми какво пиша и какво споделям.
Много ти благодаря, Евелине. Научил съм се да чета, когато бях на 6. Не, помислих, че нещо в лайфа ми те спира да можеш да четеш. Че нещо интернета ти забива или моя забива. Знам ли за това, така те попитах. Ти ясно е, че можеш да четеш. Моля те, не ме разбери грешно, текай. Имам Инстаграм. С много от вас съм си го обменила, подменила и така нататък. Галина Данкова и той. Не помня колко последователи имах, но аз съм последвала над 4000 човека, защото обожавам да гледам снимки. Така че не ми е лесно. И така. Над 4000 човека съм последвала, макар че нямам физическо време да гледам всички тия снимки. Как да ударя 20 лайка на стрима? На твоя стрим ли? Отговори ми, ако може, за да продължавам следващия стих. Или хайде, докато го чета, ще ме отговориш. Не искам да те накарам да спреш стрима, но ти замръзна. Ами, сряд лято и стрима ми поне умее да замръзва, така да го обърне малко на майтап. Аз съм последвал само актьорите от Новите съседи, Бързи ярсни и такси. Дори 100 човека не съм последвал. Да, дори и мен не си последвал, офисър Темпене. Сигурно съм, макар че аз не участвал нито в Бързи ярсни, нито в такси, нито в Новите съседи. Аз съм от старите познати в твоя живот, така че... Ами не, защото ти каза само актьори от филми и затова извинявай, затова реших да се пошегувам. Моя стрим има 21 харесвания. И едно харесване. Нещо не е много. За кой моя стрим говориш? 7 харесвания продължава да има. Не знам за кой стрим говориш. Сега станаха 8. Аз имам 600 последователи, съм следвал 900 човека. Ей, няма как да се хвана. Аз виждам вашите коментари, защото на телефона ги изтървам. И така да продължим с стиха. Ето тук колко много котки може да хване моя син, когато има такова желание. И така да продължиме с стиха. Чакайте, че имаме годишна от приятелството. С една слънчева душичка. Секундичка само, тя ми честити, само да ѝ отвърна и продължаваме, както си знаеме ние. Така, когато не можеш да спиш. Кой как се разболя, Ивелин? Когато не можеш да спиш и мислите те хванат в капан, когато от сълзи се задъхваш дори и останал наистина сам със себе си и тях. Когато не можеш да спиш и страховете ти дерат стените, сякаш в ума ти бучи онази поразяваща песен. Когато не можеш да спиш, а нощта си стои в цвят черно, но ти търсиш поне един миг на отеха, прегръдка, все нещо. Тогава ти свежда пали и светлината ще прогони тъмното, а мислите са океан, океан приеми, а ти бъди планета и ги подчини. Тогава поискай да полетиш, какво като си човек ти можеш. Започни да мечтаеш дори през сълзи заради онези мисли и поробващите те. Тогава повярвай, ще дойде, сънят ще полази клепачите. След такава нощ не забравяй ти, че сърцето си има мечти, а ти своя смисъл да си на този свят като себе си. И така продължаваме със следващият стих. Обясних ви за харесванията и всичко останало още в началото, преди да го изчета. Така. Да споделя и тук за лайфа ми, ако някой иска да ме гледа. Ред Скорпион стига блъска по вратата, де. Кой как се е разболял, Ивелин? Не те разбрах. Питам те за трети път поне. Хайде още малко и ще прекъсваме за днес.
Тома на време отговарям в Сартемпени. Так му отговорих, погледнах коментар ти и до към 3 без 5. Ще направим още 20 минутки. Надявам се. Искам да благодаря всички от вас, които са ми приятели в социалната мрежа. Всеки път го правя, този път не искам да пропускам. Искам да, да благодаря на двете дами, които дойдоха да се срещнем в град Пловдив. Споделих по профила си, им писах и на лични съобщения на много хора от Пловдив. Да се срещнем, ако имат това желание. И две дами се отзоваха, независимо, че имаше проливен дъжд. Естествено, много хора пък ми се извиниха, че не могат заради проливния дъжд, но не съм правила мелодрами от това. В крайна сметка има хора. Едните са готови дори в проливния дъжд да дойдат да те видят, а други пък са абсолютно против, дори леко да пръска, да дойдат където и да е. Но това не зависи толкова от това колко те харесват или не, а просто такъв им е характерът. И такава им е нагласата за живота. Има па хора, които като им е абсолютна жега, пак не им се ходи никъде. Така че хората са най-различни. Та с тези дами снимката ми е събрала 228 харесвания на профила. И така, продължаваме със следващият стих. След малко ще ви кажа как се казва. Само да го издиря тук. Ами да, нощта се разкрива една и съща. Това е един стих от 12 юли 2019. Искам да благодаря на всички, които следиха моите клипове, дори без да са лайфове, тук в YouTube, че все пак ги харесваха, пишеха ми по нещичко и по този начин връзката между нас остана непрекъсната. И безумно благодаря. Ами, забива заради интернета ми, нищо не мога да направя. Ето тук една моя смешна прическа за вас. Ето ме тук сред скорпион като по-малък. Ей го тук пак. И тук една мъдра мисъл, не знам на кого е, в интернет я намерих. Така че това е много важно правило и за мен. Така че това е. Ами, забива заради интернета ми. Той определено плаче за нов, т.е. да го сменям. Ама кога ще стане? Наистина сме крайно недоволни от него. И то не е само заради лайфовете ми. Това е постоянно. И така, 8 харесвания. Все още има предаването ми на живо. Да, имам 15 минути да се опитвам да благодаря на всички, които се отбиха, които останаха и които с нетърпение ще очакват следващия ми лайв. Независимо дали ще е утре, след 2 седмици или след 5 месеца. Важното е връзката между нас да остава непрекъсната, както вече съобщих. Дано поне ме чувате до някъде в Сартемпени, колкото и да ми забива стрима. Това исках да допълня по повод на твоя коментар. И така. Продължаваме. С нощта се разкрива една и съща. Нощта се разкрива една и съща, поне за човешките очи, но вътре в нас е нова и единствена, изпълнена с трепет и вълнение след денят, наш бряг за споделеност, нежност, спасителен остров от стреса и лудия бяг от сутринта ни. Нощта е тъмната, но бляскава изискана кралица, която ни потапя в съня като в магия, като същата майка ни преспива, а после ни рисува цяла феерия от приказност.
Всяка сама по себе си уникална и неповторима. Нощ като нощ, а някак незаменима. Нощта е призрачна и тежка, като присъда за самотните, отчаяните. И без надежда. Тя е без вина осъждаща заради спомени, отричащите да погледнат бъдещето в очите. Но нека да признаем, тя е неземна, нощта е нашето кътче от безкрайност, в което се събираме, сънуваме, почиваме, мечтаем. Беше крайно време да ви се отблагодаря с един стрим близо час. Така че мисля, че и това се случи. Стихът е писан на 12 юли 2019, 167 харесвания е събрал, 15 споделения, 22 коментара, на които даже сега отговарям. Какво да направя? Толкова ме топлят тия коментари, но факт, че само ги поглеждам, не винаги дори успявам да отговоря, да харесам и така нататък, но сега ще наваксаме тази работа. Секунда само. Искам да ви попитам, вие четете ли си книгите за лятото? Или това са неудобни, неприятни и непоносими въпроси за вас? В крайна сметка. Затова и питам. За да установим, че все пак за някой от вас може пък да не са толкова неприятни. Продължаваме със следващия стих. След няколко секунди. Обаче вие на моите въпроси изобщо не отговаряте. Не знам защо все така се получава. Питах ви как върви ваканцията. Никой нищо не написа. Питам ви дали да четете книги. Пак никой не ми написа нищо. Почвам се притеснявам дали въпросите ми наистина не са приятни или допустими за вас дори. Както и да го кажем, все е истина. Така. Усещам те, мой стих от преисторията на днешния ден е събрал 106 харесвания на споделяне. Мисля, че съм ви го чела и преди, затова няма да се повтаряме. Знаете, че не обичам така. Толкова много стихове имам, а да четем едно и също всеки път, просто не е нормално. Да, между другото, много приятели така отговарят на моя син. Поне с малкото от тях, с които общувам, като ги питам, научи ли си за утре, примерно през учебната година, те така ме питат, аз да не съм луд. Или да не съм луда съответно, от пола и възрастта. Абе, какво да ви кажа? Страшна история се получава, а това учение нещо ви е мъка на всички, че не знам. След време, като се наложи да тръгнете на работа, 200 харесвания, 33 споделения, 11 коментара, има стихът ми в живота. И е писан на 10 юли, може би с него ще приключа стрима. Така че не знам кой колко се чувства луд, но искам да ви призова никога да не се отказвате от мечтите си и да ги гоните до дупка, защото ако вие не гоните своите собствени мечти, някой друг ще ви отвлече от тях и ще ви накара, застави, принуди по някакъв начин да се стремите за сбъдването на неговите мечти, което няма да ви удовлетвори по същият начин, нали така? И затова ви приканвам, моля и се надявам никога да не се отказвате да следвате мечтите си и наистина винаги да го правите, защото мечтата си е мечта, а човек е голям, колкото са големи мечтите му. Знаете, чували сте тази теория, максима или това изречение и преди. За мен българския, биологията и английския са ми песен, а математиката е същински кошмар. Ами както по-скоро все по-често чувам от различни хора, съответно мои познати, тъй приятели, значи има два вида хора. Едните са поточните науки, върви им биология, математика, физика, химия. Докато пък при други върви повече литература, география, история или така наречените хуманитарни науки. При всеки е различно и няма как да е едно и също. Така че няма как по всичко да ви върви. Има и такива, при които езиците по-вървят,
математиката не върви, или върви математиката, не върви останалото и така. Напълно съм съгласна с теб, офисър Темпени. Ти не трябваше ли да кандидатстваш тая година и ти като моя син? Вие май бяхте набори, доколкото си спомням. Такво си спомням, ами доколкото тук в стримовете ми си участвал и сме го обсъждали това нещо. Помня ли и аз? Ама мисля, че така нещо бяхме говорили. Бяхме, аз съм на 20 юни 25. Да, да, 3 дена разлика имате. Добре де. Въпросът е, че ти влезе ли там, където пожела? Успя ли? Или като цяло имаше твърде много желание и не можеш да разбереш дали това е точно нещо, което искаш, а все пак са те приели? Между другото, много малко хора знаят какво искат. Знаеш ли, не си само ти, ако си сред тях. И винаги ми е било чудно, странно и интересно какво може да осмисли техния живот до някаква по-голяма степен, за да могат да му се наслаждават, разбира се, не само да му се радват. Браво, офисър, гордея се с теб. Само така, миличък. И така в живота. В живота, когато тържествува, сърцето не вижда прегради. Когато е влюбено, то пълува, а когато е тъжно, само в миша дупка, сякаш из мен се скрива и боледува. В живота, когато буря бушува и превръща света ми в хаос, събираме се от начало и като буквар, от А, Б цялата, за да можем напред да продължаваме. В живота, когато с цел заспиваме, а с мечта се събуждаме истински живи, когато из нас пърхат пеперуди и без да сме влюбени, когато отворим от буркана мечтите си и започнем да дерзаеме с вяра, ги сбъдваме всичките, тогава живота е свършен и наистина истински. Съвършен грешка. И наистина истински. Просто опитай, не потъвай в отчаяние сълзите си. Те, хората, така или иначе са си себе си. Независимо дали те разбират или не, чак до толкова са истински. Благодаря за всичките 200 харесвания на този стих, за 33-те споделения и 11-те коментара. И така, живота не се променя, прави го болката, почва тук от преисторията на днешния ден. Така. Този стих остава ми, събрал 179 харесвания. Се чуя дали да не го изчитам и него. Рисувай ми, нарисувай, мисля, че го имах на скриншот, ще го публикувам като клипче. Да ти кажа ли за човек, който говори много и отекчава другите? Да, кажи ми, кой е този човек? Сигурно визираш мен. Аз предаванията си говоря все пак много. Ако искаш, сподели така и да изчитаме, остава ми. Нещо, което искам да остане и за вас. Една надежда, неугасваща никога и така нататък. Надежда, вяра и така. И дързание. Да ти изчакам ли да отговориш или да изчетем, остава ми и да изчакам отговора ти, докато чета стиха. Учител, миличкия. Е, не всички учители са много приказливи. Аз, например, в моята 12 годишна практика с тях, най-общо казано, знаеш ли, че имах и учители сред тези мои учители, които пък никак не обичаха да говорят. Разказват си урока за 20 минути или 30 максимум. През останалите 10 пускат тест, а на следващия час задължително изпитват. Просто защото обичат да задават въпрос, някой друг да им говори, да им разказва и те изобщо да не казват нищо. Но това просто явно си зависи от персоналността на хората. Ехе, чак пак екземпляр. И аз си представил офисър Темпени, че ти един ден станеш учител. Какъв е проблема? Как ще са екземпляри? Не дей така, това е малко обидно. Но като цяло, може би ти се струват не толкова хора, затова са екземпляри. Но в крайна сметка, наистина с ръка на сърцето ви казвам, че на много от моите учители аз де-факто се възхищавам. Съм се възхищавал и продължавам да се възхищавам. Въпреки, че с повечето от тях не сме се виждали от 15 и повече години.
А, няма шанс да станеш учител. Ми добре, ще си говорим тогава след няколко години, както си пее в една песен. Така че, добре, не дей става учител. Все пак всеки има мечти и ги следва, както предполагам правиш и ти. В този ред на мисли да завършим с остава ми един стих, който така озаглавих на 6 юли. В 12:10 на обяд съм го писала, доколкото виждам. Хайде да го изчетем. Няма да завърша с тази снимка. Дори в кошмарите си чак толкова. Благодаря за всичките 144 коментара, докато течеше моето предаване на живо. Благодаря на всеки един от вас, който се отби, поздрави ме, каза две думи и така нататък. Искам да благодаря на всички, които харесаха лайфа ми, на тези, които ще дойдат на следващия лайф, дали независимо кога ще бъде той, дали след ден или след месец или година, няма значение. Да ви напрегръщам, всички ми се иска, ако може и заедно, ако може и поединично, няма значение, пак ви обичам. И да приключваме стрима с остава ми. Това ще бъде моето послание за вас, за довиждане до следващия път. И този стих звучи така. Остава ми една надежда скрита, че всичко ще се промени. Че слънцето ще остане и в нощите, че тъмнината ще остане само отвън, но не и в душите на хората. Остана ми едничка вяра, че усмивката не е табу, че винаги идва радост след тъгата, че зарята в сърцето от любов никога не ще остане дразнещ шум. Остана ми едничък вик, в който ще сбера копнеш и всичкият зов за човечност, зова за обич и споделеност, остава ми като пламъче тлее. И как така ще остане до смъртта ми, независимо от всички? И така ще остане до смъртта ми, независимо от всичко и от всеки. 6-7-2019 година, дано следващият лайв да е на 8 или 9. Ами, да, възможно е и така да го направиме. И аз искам, миличък, така е, Франк, обичам те и те прегръщам, така и теб също, обичам ви и до скоро, миличките ми, нали съм лунна сянка, ето луната за чао, обичам ви безумно, чао, чао, слънчица, наистина, безумно ви обичам.